Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, като Георги Николов пита дали е възможно имало да замени състезанието в Шанхай. Според последните информации това просто няма как да се случи. Знаете, че всъщност коронавируса се разви с огромна сила и в Италия. Имаше едно така подобно време, в което имало се опитваха да вземат слота на китайската формула, но от много гледни точки, дори в Италия да нямаше нито един случай, това не беше възможно, защото домакинството е свързано с конкретни такси. Китайците платиха много-много отдавна своята домакинска такса и не случайно ФОМ и ФИА започнаха да търсят начин да намерят нова дата за тяхното състезание, защото в противен случай трябваше да се плащат и много сериозни неустойки. Изобщо организирането на едно състезание в Формула 1 е изключително сложен процес и не би могло толкова лесно да бъде заменено едно състезание с друго. Плюс вече допълнителните условия, които трябваше да бъдат поставени към Имола, като инфраструктура, като достъп до пистата, неща, които Имола вече не бих казал, че може да покрие всички критерии, които се изискват за провеждане на модерно състезание от Формула 1. Прес-център с 500 места и така нататък, и така нататък. Неща, които аз не съм сигурен, че с всички тези компоненти Имола разполага. Зони за сигурност с определена големина, примерно. Имола е структурирана, нали, в самия край Енцо Едино Ферари, самата писта в края на града. Там има вили с много ясно така построени около самите съоръжения на пистата. Частна собственост трудно може да се, да се променят много, много неща в Имола, но самия факт, че по съвсем друг път тръгна вече и развитието на болестта и всички останали неща, говори за това, че просто невъзможно е да се говори изобщо за подобна замяна. Не само на Шанхай, но и на някои от останалите състезания. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.